i hängen ett i en pomskum yrgen amara alpskun anna var jungr tyrgen yörnen tolaro sar sırdan sırdan attı gita sana vattan ravi gün sarva dolgu yetti Sarıdan.
Единни в стремежа за съхраняване на самобитното фолклорно изкуство. Заедно в каузата за мир и приятелство на Балканите. Девети Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. 4-8 юни 2020 година. Хисаря. Градът на императорите, вълшебните избори и живите легенди. Организатори Еврофолк Академи, Община Хисаря, Народно читалище Иван Вазов, под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте!